Здравейте на всички! Аз съм Ванеса и трябва да спя. Да. Първо, видяхте ли нещо тъй различно тук? Ако не сте го забелязали, тук е изчистено и съм оставила само това. Мъничко, маниенко цвет. Второ, имам си конче, мънче, вихрогонче, конче, кон. Кон-бе-кон. Това е кон-бе-кон. И ще го кръстя хорси или пони. Напишете в коментарите кое ви харесва повече. На мен ми харесва хорси, защото пони е глупаво. Или ще го, като ви намеря нейм так, ще го кръстя кон-бе-кон. Да, намерих армура му в дънжън или на спаунер. Без армур е много як. Стойте. Гледайте го, як е. Дори без седло, обаче без седло не мога да го управлявам. Просто... Свира ли ти много? Не. Вижте го. Това е велико. Велико е. Обаче трябва да е с броня, защото така е малко... Хем искам да носи бронята, хем да се вижда колко е готи. Искам да има невидима диамантена броня. И съм решила да си опетумя още няколко, така че ще са ни нужни доста сидове. О, третото нещо в моята база, което е ново, направих си ферма. Ето я. Тук. И затова тук е толкова чисто, защото вече сега ще ви покажа колко трева. О, звука, нещо. Звука. Трябва да му поправя. Така. Сега. Добре. Ето, вече 60 семена. Та, някои може би се чудят кога ли ще направя база тук. И това е като си спретна малко тук нещата. Първо ще направя всичко друго около моята база и после ще направя моята база, защото тя не ми е чак толкова важна да имам къща. Защо ли ми е къща? 60 и... Вече имаме един стак семена. Паси! Сега и аз като се спретна с една даймонд броня ще бъдем много готини. Нали? Освен да си направя една даймонд броничка. Сложих ли прасетата да се пекат? Хайде ходи, какво чакаш? Така. Да, изпекли са се прасетата. Така. Така. Не знам къде да си построя базата, не знам как да я построя, не знам просто какво да правя с базата ми.
направя много неща. Ще направя villagers и т.е. нали, villagers село. Ще ги мъкна чак до тук, ако на мен някъде вилиджери. Така. Интересно. Това дърво ще го махна. Така. Това място е много интересно, като направено от илюминатите. Така и... Освен да измисля какво ще правя и да се върнем. Кой ще кажете? Вижте. Какво беше преди, какво беше сега. Преди беше сигурно и тук. Защото той е блок и тук. А тази кола там е за да определя къде ще бъде на началото, докъде ще го копая, защото сега надали ще го изкопая всичко това. А и за сега не ми се унищожават тези дървета, които са там, където са си. И ще се видим другия път на урока на Майнкрафт. Както го знаете, вече има ли Майнкрафт, има и урок на него. Така че триъгълника на илюминатите. Довиждане!